Здравейте на всички! Както сте видяли в предния кадър, минах през аптека Remedium и както виждате, някои от продуктите са ви добре познати. Този Derma Exomega Control го взех от аптека Remedium, защото, както знаете, съм ви казвала, къпя и мажа никол с тези два продукта. Те са за атопична кожа. По принцип, ето това е Атерма Ексомега Контрол млякото, което по принцип е 400 мл и само то в аптека Ремедиум струва 47 лева и 39 стотинки. А сега към него получавате като комплект, ако мога така да се изразя, и от шампуанчето, което е 200 мл на същата серия. Пак казвам, аз къпя никол само с тях, така че просто няма друго какво да ви кажа. Сега от Адерма са ги комбинирали двата продукта за 47 лева и 39 стотинки, затова ги взех тях. Така че просто дали ще купите само млякото или с подаръче шампуана, реших да взема с шампуанче. Това взех от аптека Remedium. Ако искате, можете да видите онлайн какво предлагат и да си поръчате, ако нямате наблизо такава аптека. Другото, което взех, е ето това нещо. В смисъл, сега ще ви го покажа. Те са пипетки. За какво служат те? За отхрачване на храчките и за инхалации. На нас една, ето такава, ние сме използвали една тубичка, ние за два пъти сутрин и вечер, разделя се на половина. Това е хубавото, че се прибира в хладилника, като си изсипете малко от него. Ето, това е нещото, което всъщност се слага тук, за да не изтича течността. Половин такава тубичка слагам и 2 мл физиологичен разтвор. И разбира се, включваме да направим инхалацията на малката. Бих ви посъветвала за този продукт сутрин, да, нали, окей, преди няма как да ляга детето, но вечер. Бих ви посъветвала, ако детето ви си ляга в 8, направете я в 6, защото има вероятност детето да се събуди и да повърне. Така че препоръчвам ви горещо да я направите инхалацията 2 часа по-рано с този продукт и физиологичния разтвор, защото, както казах, има, може да детето ви да повърне и може да се стреснете. Ако сте се решили да пробвате този продукт, да, добър е, помага, но пак ви казвам, за вечерната инхалация я правете 2 часа по-рано. В аптека Remedium или в другите аптеки, според зависи, не помня, някъде 22 лева и някакви стотинки. Ще се опитам да оставя линкове за абсолютно всичко, което намеря долу в описанието. И другото, което е, ето този крем на Lumene, страхотен е, мирише много приятно. Той е за лице. Тук няма на български, хидратиращ, много е хубав, наистина много приятно мирише. По принцип исках да си го поръчам от моята козметика, но не ми се чакаше, случайно го видях в аптеки Remedium и си го взех. Той е от 50 мл, хидратира много добре се чувства на кожата, приятен, лек, попива бързо. Така че съм много доволна, ще ви оставя линка за него към моята козметика. И ще ви оставя линк за платформата Cashway, защото вече в Cashway платформата има и моята козметика. Това е платформа, която ви спестява пари. И когато поръчвате, има доста сайтове, като моята козметика, About You и други, ви връщат част от сумата на поръчката. Така че пак казвам, каквото мога ще ви оставя, за което мога ще ви оставя линкове. Така че пожелавам ви хубав и приятен ден. Надявам се с тези неща да съм ви била полезна и днес. Хубав следобед на всички!